Те какво пати ме ще казва сега? Каменен пръстен за мен. Мишка. И припасен. Оле! Пуси злато като куче буйно. Оле, донеси не за мен нещо. Потърши 300 динари в продавница. Ли, или 300. Кажи нещо на ангелски. Не, колко би си, айде. Не, колко пати ме снима, интересирам. Веднъжка, веднъжка. Ще веднъжка, преска два пъти. Да ме избриша го това. То е много прочинил. Да, да. We coming in peace. Earth people, I'm alien. I present Intergalactic Federation Space. Communicate with aliens. I am General Zamix. I'm coming from Mars. I show you my spaceship. I must survival in this planet. Wow. Greetings for aliens. God bless you all of you. Voila.